Израел срещу Иран. Библейското значение на конфликта. Исус предупреждава, че в последните дни ще има войни и военни слухове. Никой не знае деня и часа на неговото второ пришествие, но виждаме, че живеем във времена на сериозни сътресения. Всеки военен сблъсък в Близкия изток може да има и пророческа важност. В писанието Йерусалим е наречен омайна чаша на всичките околни племена, град, около който нациите ще се събират и ще влизат в сблъсъци. Пророчествата говорят и за Гог от Магог, сила от север, която ще се изправи срещу Израел, заедно с Персия, съвременен Иран. Днес името на операцията от израелска страна е ревящ лъв. В Стария завет народът на Израел е сравнен именно с лъва. Дали тази война е изпълнение на конкретно пророчество, само времето ще покаже. Какво обаче е сигурно? Светите земи винаги са били и остават духовен и пророчески барометър за събитията в света. В момент на смут и притеснение, знай, че Бог е в контрол. Не е време за страх, а за покаяние. Ако разпознаваш времената, не игнорирай Бога. Всеки ден е дар и възможност да го потърсим и да се помирим с Него. Нека не отлагаме.